Северо-Запад. От 8 до 10. Наживо. Добро утро, Северо-Запад! Добро утро, Северо-Запад продължава. Вардан Папикян. Всички го познавате като острието на видинската политика. Безкомпромисен към неправдата, но след като буквално обяви, че политиката е мръсна и се отегли, той буквално я усети на гърба си. В продължение на близо 5 години, по думите му, освен че никой не се наема да му даде помещение за да тренира видинските деца, той е станал и обект на репресия от страна на институциите. Сега обаче с помощта на деца, родители и негови съмишленици, той освен че откри обновената си зала по карате, той видя нагледно колко съмишленици има в убежденията си. Следва историята на сенсей Вардан Папикян. Едно време един принц. Той идвал от друго кралство, в което предателството било смъртен грях, а приятелите били за цял живот. В това кралство обаче нещата не стояли точно така и чуждоземецът бързо разбрал, че приятелите, които имал всъщност, не са му приятели. Така в най-трудните си моменти принцът останал сам. До сега, когато разбрал, че в същото това кралство има други хора, които мислят като него. Така би изглеждала, може би, приказката, разказана за сенсей Вардан Папикян, човек, който едва ли има някой в региона, който да не го познава. Неговата приказка обаче започва зловещо, но финалът е щастлив. Преди около 5 години, с решение на тогавашната местна власт, Папикян беше лишен от помещение, в което да тренира десетките деца на Видин по карате. 4-5 години минахме през много трудности. Наистина много трудности. Никакви имена няма да давам на хора, които не създаваха проблеми, нито ще се спра върху тях. Да се жалваше лоша енергия, няма смисъл. Но в рамките на споделянето, просто повечето от вас знаете, че измияхме през много трудности. Съдебни дела, нападжийски рекет, заплашвания, гонене, щупени коли, а неприятни истории. По пътя до тук, докато не срещнах Светли Славчев, не знам дали е тук, поканал съм го, и не го попитах: Светли, познаваш ли управител на поликлиниката? И той каза: в момент, извади телефона, смениха, Вартан ще дойде, ако можеш, помогни му да има къде да тренира. Дойдох тук, Даниел Светков, повечето го знаете, защото адвокатските е ваши среди, ваш колега. Човека просто ме изслуша и изключих договор с него. Толкова лесно, нито се оплаши, нито се пресни, както директорите на предишните училища, които просто страха беше в очите им да ми дават за. И така магията започва. След като разбират, че клуба на Папикян вече ще има собствен покрив, възпитаниците му, бивши и настоящи, родители и дори най-малките деца започват да помагат. Кой с каквото може. Така днес в спортния клуб вече има обновена зала и изпълнен с надежда за по-добро бъдеще. Аз първо, преди всичко, искам да благодаря на нашия сенсей, на Вартан, за всичко, което прави и за всички нас през тези години. Аз лично съм напуснал Видин 2006-та и съм тренирал 7 години карате и мога с ръка на сърце да кажа, че чувствам Вартан като мой втори баща. Той мина през голямо отчаяние и успя да го превъзмогне и да постигне мечтата си, което е изключително важно за един човек да може да го направи днес. Така отчаянието днес се превърна в сбъдната мечта, в радост и в позитивизъм. Тази зала, колкото и не е огромна, малка, на нас ни костваше 5 години буквално ходене по мъките. Докато се здобием с помещение, в което спокойно на този етап не е обезпокоявано да работим. Изключително съм благодарен и горд, че всички мои приятели и родители на клуба се довериха, подпомогнаха с средства,
и както физическо присъствие, така и финанси, за да успеем да направим тези подобрения и създадем условия от тук нататък спокойно да усъвършенстваме бойното изкуство в нас и да постигнем необходимата опитност. Заради спорта ли сте такава борбена натура или по принцип сте? Ами може би спорта и бойното изкуство с времето си са ме оформили, но как се ражда човек? Такъв и върху тази основа и почва да изгражда себе си. А трудностите го направили още по-силен, твърди сенсей Папикян. Не съжалявам, защото благодарение на причините за щастливи и тежки дни и най-вече на онези хора, които ни осигуриха тежките дни, днес сме успели, днес сме още по-силен екип, заедно с родителите, заедно с приятелите от София, от федерацията, сме по-задружен и плотен екип. Благодарен съм на съдбата, че срещнах по пътя си хора, които затрудняваха живота ми. Днес учителят и неговите възпитаници официално откриха своят нов дом. Така че на всеки от вас първо много, много, много ви благодаря. И аз искам аз с децата да ви аплодира на вас. На събитието присъства и генералният секретар на Федерацията по карате Борис Николов. На какво учи каратето като цяло? Освен на дисциплина, предполагам. Да, това е най-популярното и една от причините родителите да записват своите деца. Карате, освен на спорт, е на първо място бойно изкуство. Целта му е да усъвършенства личността чрез самодисциплина, поставяне на цели, преследване на амбиции, смирение, уважение първо към себе си, после към родителите, към противника. И е една тренировка в това да се бориш. Да се бориш в залата, да се бориш срещу противниците. А като цяло това, което е поставеното на бойно изкуство, подготовка за живот. Подготовка за утрешния ден, за мига след малко, подготовка за всички предизвикателства, които ни очакват на всяка крачка в наши дни. А сенсей Вардан обеща да научи децата да бъдат независими личности и да зависят само от любовта на родителите си. Северо-запад от 8 до 10 на живо.